Щастлив съм, торбата ми е пълна с песни и не е тежка тя за моето рамо. Щастлив съм, върху палитата на моите сезони остави вятърът дъха на виното, звъна на птичите крила, смеха на хората и на вратата ми отворена добрите стъпки. О, много щастлив беше, да. Щастлив с приятели, с компания, с спорове. Павлето беше едно, сега си давам сметка, озарение. В тази стихосбирка Увалиев беше избрил 7-8 пъти повтаряне «Щастлив съм, щастлив съм, щастлив съм». И в това беше открил точно обратното, че се касае за един човек, който твърде много мисли върху онова, което се е случило и явно открива несъответствия между желанията си да види един хубав свят и хората, които го правят. Но той няма вина за това. Аз бях някъде 6-7 годишен, точно предстоеше ми да тръгна на училище. Бяхме настанени на шестия етаж и от този момент нататък съдбата ме срещна с художника Георги Павлов, който неговите приятели наричаха Павлето. Оказа се, че е един от най-интересните социални феномени. И тези 120 стълби, и този стар асансьор ни отвеждаха нас и него винаги нагоре в последните етажи на тази стара софийска кооперация. Той представляваше едно величествено доказателство за това триединство – сърце, интелект и талант. Той за мен винаги е бил като герой от приказките. По-различен, но точно най-хубавата, различната част у самите нас. Това е една графика, която е правена в чест на Павлето още 89-та година. Всички случки и сценки са от неговото таванче. След училище, след академията, почти всеки ден, продължение на 4-5 години и си бяхме там. Учеше ни как да живеем, как да рисуваме, правеше атмосфера в ателието си. Щом сме бързали да отидем при него, значи... Академия е поднебесна академия, постоянно. Някои го крадеха, други сега. И в това число, защото той беше вълнодумник. Говореше това, което мисли, и идваха да го послушат ченгета разни. Но той беше разкрепостен човек. Той беше надживял дори дефекта си. Още като млад някой му е казал, че хора с такава физика и този ръст, нали, 37 кг и 104 см височина, живеят до 40 годишна възраст. И той си е бил готов цял живот, така че нещо ще се случи. А живя до възраст, каквато неговото поколение почти не познава, и то със страшно активен такъв артистичен живот. Отиваш там и виждаш едни огромни рафтове, едни библиотеки с книги по история на изкуството. Сядаш си в едното кюше и от другата страна гледаш как се говори за Елюар, за Верлен, за Камил. И викаш, Боже, къде съм попаднал? Аз това са само все едно си в книги на Хемингуей или на Джеймс Олдрич или на Фицджералд. Там бяха непризнати, признати, абсолютно непризнати. Просто това е истинската история на българското изкуство. Влизаш в вратата и изведнъж се появяваш като че ли едва ли не на сцената на някаква постановка, защото винаги някаква вечна компания седи, нали, някои много, други по-малко пияни, и Павлето в едната част
на масата по, нали, тясната, като едва ли не кормчията на кораба, облегнат на двете си малки лакти, който непрекъснато казва, бе, не е така, или бе, ти нищо не разбираш, или еди какво си. И започва да говори за своите любими теми, които за мен бяха омагьосващи. Там много грижа не се полага за чистота и подредба. Обаче има грижа за хора. Значи, това са студенти, студенти. Имаше една ученичка от художествената гимназия. Имаше двама бивши офицери царски, които са изпаднали. Всичко това е прибрано там. Там живеят, там се хранят. Комуна някаква. Той седи в един стол като цар. Павлето, там се цепат дърва, пали се печка. Страхотно, страхотно. Седи на малкото легалце до масата. Обикновено пиеше водка. И когато му се доспи, лягаше. Ляга, дремва и в съня си спореше с Шекспир. Аз се запознах с Павлето в един ден 85-та година, беше 8 декември. Беше едно синкаво следобедно време, сухо и студено, а когато излезах, валеше сняг на парцали. Обаче горе на седмия етаж беше невероятно жешко, пиеше се водка след водка и се водеше един диспут, който напомня диспутите в онези конвенти на Френската революция, където наистина емоционалното напрежение беше такова, че чакаш някоя глава да фиркне. Вижте какви хора са избрали там. Майстора с Стоян Венев там рисуват заедно. Майстора рисува горе, Павлето долу, на едно и също платно. И Стоян Венев там. Майстора, Елин Пиринидол, Ран Босили, Кангел Кираличев, Никола Вапцаров, Стоян Венев, Константин Кисимов, Олга Кирчева, Кръсто Сарафов, Сирак Скитник, Николай Райнов, Илия Бешков и много други. Компанията, която се събира там, винаги разнородна, винаги пълна с артисти от всякакъв характер, нали, не само художници, не само кинаджи, не само най-вече литератори, а и естествено поети, набедени и ненабедени, както тогава ги наричаха в тази компания. И това, което ми правеше много силно впечатление, е вечният дух на Павлето за спор, за така отиване все към теми, които за мен бяха просто отваряне на нов свят. Това е една от най-високите точки на София. И понеже сградата е висока, дори туалетната чиния е на една тръба и тя така се клатеше. Всичко е сюрреалистично там. Много обичаш, като отидем там да му занесем чушки с боб. Много обичаш от чипровци. Нещо за пиене, вино ли, ракия ли. Много обичаш да черпи хората с това е от чипровци. Чипровци недооценен, но въобще в цялата ни държава така. Чак след смъртта вече признанието, тук закарахме един голям камък. Той много обичаше камъните по реката. Та закарахме един камък там на гроба. Година се е родил и излезнале, да кажем, 20-25-та некъде вече и после не е живял тук. Той си е живял в София, там е учил, следвал е художествената академия, там вече си е започнал да работи, там приятели, там студенти и вече не се е върнал тук. Той няма какво да прави тук. Кой от чипровци по това време ще издържа едно толкова ощетено от физиката, тъй на всичко отгоре и художеството.
Павлето е познавал мизерията в пълна степен. От мъжа ми знам, че е дошъл съвсем без пари. И ако не са били тези приятели, ама такива другари са студенти, около него са били като орли. И той се чувстваше с тях равен. Когато са го наели най-напред ателието преди 9 на Децачева и заедно с мъжа ми, и прибират Павлето да живее така под страха, защото той, това от него съм го чувала, че под масите, където има ателие по-голямо, някъде се свира там да спи. Той квартира лична не е имал. Излиза от академията като един модерен френски художник, член на парижката школа, възприял тяхното отношение към цветовете, към пространството, към лаконичната форма, към предаване на атмосферата. Първите му две изложби са приети много добре. Той прави една изложба след 9 септември, тя е напълно модернистична. И когато Димитров се явява на тая модернистична изложба, между него и Павлето се е състоял един къс разговор. Димитров го пита: как сте? Имате ли бои? Павлето отговаря: да, имам бои, а пък и съветските колеги ни пратиха бои. А вие правите ли портрети по поръчка? Не, аз те рисувам по поръчка. Димитров се замисля и казва: но много хубаво рисувате, я ще купа една картина за моята съпруга. А освен това, искам да кажа, че Павлето е малък, но изкуството му е много голямо. Павлето не е еднопланов. Не случайно за него са писали такива критици, като Сирак Скитник, като Кирил Кръстев, като Богоян Райнов. Когато се каже, че Павлето е един лиричен живописец, това е недостатъчно. Когато се каже, че Павлето е един предимно пейзажист или майстор на интериора, трябва да се добави и нещо друго. Няма пустинен пейзаж при него. Няма ненаселен от човешко присъствие интериор. При него винаги присъстват хората. Сигурно е било някъде 58 или 59 година и на нашата маса седеше Павлето. Моите кръчета се мандрахерцаха от стола надолу, не стигаха земята, а на Павлето стърчаха напред. Те дори не можеха да бъдат сгънати. Неговите къси кръчета. Много се страхувах от Павлето. Мама и татко ми казаха: не се страхувай от него, той е много добър човек. А той се закачаше с децата и с мене. Човек с чувство за хумор. След това си давам сметка, че също е бил и много добър лъчезарен човек, който непрекъснато пушеше цигар с едни къси пръсти и масивни ръчички. Пиеха се вина и раки, менти и коняци. Майка ми, баща ми и всички останали безумно млади танцуваха. Искам да ви дам атмосферата на онези сузополски пейзажи на Павлето от онова време. Аз го видях за първи път в Бамбука, естествено. Там беше много хубаво място. Една зима, значи това е било 62-а година или някъде там, ама много, много лоша зима беше. В Бамбука се водят огромни спорове. Тошко Петров, Павлето и Вацко, един скулптор. И какво се скараха с Павлето? Излезахме от Бамбука, тръгнахме там към БЖБ салон. И по едно време Вацко грабна Павлето и го сложи в кошчето. И всички върват напред и Павлето остана в кошчето. Аз тичам и викам: бе Тошко, ела, викам, бе Павлето, тук е бяла смърт, че го хвани, викам, Вачко го служи в кошчето. Отидахме с Олиго, но той не се сърди си, Павлето, много добър човек, не може да си представиш. Беше пъргав такъв един и много ходеш изискано облечен. Много държеше на външния си вид. Всичко да му огладено, да оправено. Имаше си специален шивач, при който му шиеше дрехите. Беше
пич. И имаше голяма любов с една Дора. Тя беше модел в академията. Страхотна мадама беше. Голяма любов. И жените го оценяха. Да, много е интересно. Те предполагам, че някакъв майчински инстинкт имаше до известна степен, но много го харесва. Та е такава умайна личност. Ти го слушай. По да гледаш, слушай. По излиза от той човек. Казваше, винаги жените са обичали да излизат с художници, защото художниците ги рисуват. И казва, просто им беше приятно. Иначе никой не е казвал нещо повече от това. Царовен. Той като говори, те вкарва в някакви светове. Страхотен човек. И благ, благ, благ човек. Усмихнат. Ама вижте какво става, тя изчезва тая рисунка. Но хубаво е написал отзад тук. Забележителното за него е, че с този тежък недък, абе как нямаше този човек никаква злоба? Ама ако знаете какво значи възторг от красота, от него съм го виждала. Тази момичето, тя ми подаде. Първо аз я бех взел, настоях на един миндер там. Сутринта се събужда, но има никой от тия, които беше вечерта. А чувам Павлето зад завеската, говори с него. Надникнах Павлето, той говореше на сън. И се върнах, полегнах, пак беше току-що съмнал, гледам картината срещу мене. Сърце не му издържа, взема си и си я занася в Кюстендил. На другия ден Павлето вика, бе, какво стана, кой открадна картината? Чакай, бе, ти нали, какво, кой... Естествено на нас, на младите, защото ние там се мотаме, все некои мода намерил връзка да продаде. И аз през ден два идвах пак там и се обидим, той вика, играе там карти нещо и вика, ами изчезна на картина и подозирам три на души и аз бех на първо място. Викам, Павле, не дай подозираш другите, аз съм. Еми вика, много хубаво, че от тебе вика най-добрият ми приятел. Той човек, който нарича, че Котаряка си синко през цялото време, беше обграден от едни хора, които той страшно обичаше, независимо какви бяха. Кой спи, кой му взима от пенсията, която седеше на един шкаф, или кой друго, той си беше той. Гришата и Милка ходиха заедно в Париж, в Алжир. И така Павлето се чувстваше част от света. Пътува през Сахара на гърба на една камила и той непрекъснато пушеше и се тръска пепела в песъчите и вика, ей, и Сахара ми стана, вика, пепелница. А като се изкача на Ейфеловата кула, отгоре се провикнал и Париж е вече в краката ми. Имаше чувство за хумор. Караше кола. Как си беше приспособил, педали, всичко. И кара колата, обаче отвънка, като гледаш вътре в колата, няма никой. Магия. Много добър човек, много мек, засмян. Обичаше хората и го беше страх да не остане сам. Сашо ми е казвал, че няколко пъти го е заварвал да плаче в самотата си, ама неутешимо казва. Разлискайки тая стихосбирка, която е с прекрасни рисунки на Павлето, линеарни, финни, се натъкнах на едно стихотворение, което така ми дава обяснението за един тъмен, мрачен понякога колорит, една такава вглъбеност в себе си, която виждаме и в ранните автопортрети на Павлето. Павлето е бил щастлив с приятелства, с таланта си, с ведрия си нрав, но всъщност той е бил един дълбоко покрусен човек от
ощетен от съдбата, ощетен от живота, всъщност обичайки живота, обичайки природата, обичайки жените. Тъмна е душата ти, Господи, като нощ без звезди, избягали от страх пред Твоя гняв. Тъмна е душата ти, Господи. Господи, кой уби пастокрилата птица с гърло като сребърно кладенче, пълно с песни? Кой пресуши бистрия ручей, весел пътник през равнините? А кой открадна дъждовните капки от засъхналите усни на цъчетата? Господи, кой отне на майката детето с пролетен синчец в очите? Тъмна е душата ти, о Господи! Ражда се един нов свят, с нови навици, още не изкристализиран, с който аз имам връзка, поне съм мечтал за този нов свят, но ми е мъчно за онова, което си отишло. Когато вече навлезе големите формати тематични, той не можеше да ги рисува, но не беше той. Той не се и опита даже. Престана да рисува. И след това, когато 7-8 години след това се върна към живописта, тя не беше същата вече. В 1956 година именно Павлето заговаря за това да се отвори вратата, за да влезат някои нови повеи. Той е много голям бунтар от ония мечтатели с ляво мислене, които са смятали, че ще дойде една европейска революция тука. Той намираше кусури на всяка власт. Никога не е бил и човек, който да му направят план, по който да му се развива рекламата за изобразителното изкуство, за изложбите и така нататък. Не го интересувало. Увалиев тогава по BBC го нарече производител на мечти. Ти казва, мой приятелю, производител на мечти. Продължавай да живееш на седмия етаж, където за нас е недостъпно вече и където се затвори асансьор. И се е развалена сансьора и сигурно не може вече да слизаш. Той не знаеше, че Павлето не беше слизал с години. След 10 ноември изпадна в мизерия. И не ходеха хората, тия приятелите му не ходят. Аз ти го намирам сам там. Един негов приятел, Иванко, почваше да го критикува, че трябва да го турят в някаква клетка и да го разходят полиците, да го полият хората, че бил комунист. Викам, виж, като той беше идеалист човек. Беше много тъжна работа, много. Защото вече майче нямаше и пари, ама и всичко беше украдено. Нищо нямаше в апартамента. Ни картини, ни книги. Той избра да живее по този начин и той избра да умре в София, там в жилището си. Аз си спомням баба колко пъти го е молила да се върне на Чипровци и тя да си го гледа. Баба много искаше да го гледа. Сестрите му бяха още някои от тях живи. И се му казваше, Гоше, Гоше, хайде да се върнем на Чипровци, Гоше, хайде, ще се гледаме. Митке, как ще се върна на Чипровци? Как ще си остава моите София, моите кестени, моите Капандур? Това беше неговия избор. Поздравление и пожелание за моя приятел и съратник Георги Павлов, нашият български прекрасен художник. Това
беше изложба юбилейна. И тогава го носехме, ама той беше с това столче с овнешките глави. Да. И тогава беше... Тая прочутата му реплика. За първи път видях света от вашата височина. Желая ви здраве и заживете повече от години. Но да се бъдете младите, като аз чувствам. Браво! Павлето. Като той ще отиде, усетиш, че нещо много голямо се откъсна от мене и някаква пропаст се отвори. Най ще запомна неговите ръце. Малки, меки, пухкави и топли. Малък човек с много голямо сърце. У Павлето съществуваше тая мисъл, че тъпите хора и тъпите политици са по-силни от нас, но ние по някакъв начин трябва да останем. Трябва да кажем поне две приказки.